Специалното звено «Антикорупция» проверява сигнал за предоставен достъп на частна фирма до информационната система на летище София. Това съобщиха от прокуратурата. До главния прокурор е постъпил сигнал за това, че през месец февруари 2017 година на частна фирма е предоставен неограничен достъп до цялата информационна система на летището. Това се е случило с заповед на изпълнителния директор на летище София ЕАД, се посочва в сигнала. По същото време се е провеждала процедура по предоставяне на летище София на концесия. От прокуратурата съобщава, че проверката до този момент е установила, че такава заповед действително е била издадена и е действала, но същата не е била подписана лично от изпълнителния директор на летището, а от друго длъжностно лице. Липсва договор между летище София ЕАД и частното търговско дружество и така предмет на проверката са причините, поради които това търговско дружество е получило пълни администраторски права до информационните масиви на летището, както и какви са ползваните данни. Прокурор извършват лична проверка по сигнала, а по част от поставените въпроси е възложено извършване на проверка и на ДАНС. В подадения сигнал до прокуратурата се посочва и че предходен собственик на въпросното търговско дружество е настоящ началник на кабинета на министър. В официалното съобщение от прокуратурата не се посочва името на фирмата. Сайтът Афера.bg обаче твърди, че става въпрос за компания Overseas Security Productions, а нейн предишен собственик е Николай Крушков, началник на кабинета на служебния вътрешен министър Пламен Узунов. Сайта твърди, че Крушков е близък с израелските тайни служби, а един от потенциалните кандидати за предстоящата концесия на летище София е голяма израелска компания.